Здравейте хора, които ме гледате, здравейте табелки, аз съм CookiePvP и сега реших да снимам един гей файл, защото някакво да правя в Ironcraft и направо да започваме. Ето ги главите, ето ги, ето ги и айтъмите. Само да ви кажа, запишете се за томболата, струва си за айтъмите, не са чак толкова много и хубави, но пак си струва. Ето ги. Ако някой не знае как да записва, пишете запис тире име, после място, Skype. Ей така. И пак, ако не сте видяли, запис тире име и отделно Skype. Така. И добре, това беше от мен. Дано клипчето ви е харесало. Ако мислите, че съм добър човечец, дайте лайк. Ако мислите, че съм така добър човечец пак, дайте subscribe. И до скоро хора, дано клипчето ви е харесало, защото мисля, че вече сте разбрали, аз не снимам за слава, за забавление, както всички останали. Защото има хора, които снимат само за слава и си мислят, че ще станат много велики с това. И добре, отклонихме се към темата. До скоро и до виждане.